хора падна и преди. Къде е кучето? Ето го там, легнало на шосето. Виждаш ли го до синята кола? Онова дето тичаше след колата. Тичаше, да, или май го уби. Най-после го махнаха. Може да ходим за вода. Стига да ти ходи. Ми там ходихме за Олю. Кучето ни таковаше, кучето ни гонеше. Преби се и кучето май горя. Ама защото то се тича по край колите. Ми да. Не знае, че е опасно. Не знам дали е починало, но лежи там на... Сигурно ще умре, дори и да не е умряло. Виж какво, то всяка сутрин тича като бясно след колите. Изглежда бясно беше това куче. Знаеш, що го пипа сега, що го влачи и тя не знае. Да го махне от пътя. Къде да го сложи на тротуара, да стъпат хората по него? И тя се прави на интересна. Къде го завря на тротуара? Ама той много лошо прави, тича по край колите. То тича всяка сутрин, изпраща една кола, понеже в нея се вози портиера. И той е свикнало с него и той си отива от нощна смяна и той тича всяка сутрин след колата. Явно е тичало и на връщане с мотористи. После тича и по мотористи. То тича поначало по колите. Не знам кой го е научил, защото то пази там поначало, пази колите. Там. Там има такова коли-сервис. Е опасно да се тича по мусето. Опасно. То не може да мисли, куче ще мисли. Боже. Те хората не мислят. То с мотора, видя ли как гони?